Здравейте, приятели! Днешното клипче ще бъде тема новите ми мартиници. И ради, ако гледаш това видеоклипче, не знам, просто лайкни и така. И нека да започнем към клипчето. Първо ще ви покажа един ми маркер, който се го закупих днес в книжарницата. Той е за дъскам. И така струва 1,20 и няма да ви казвам друг. Така. Сега започваме към маркер.